Негово светейшество българският патриарх Неофит бе специален гост на официалното честване по повод Деня на народните будители, в което взеха участие ръководители на държавни институции, организации и издружения в областта на просветата и културата. Светейшият български патриарх бе придружен от негово преосвещенство белоградчишки епископ Поликарп, викари на Софийския митрополит. На площад Независимост пред президентската институция бе издигнат националният флаг. Президентът Румен Радев прие почетния строй на националната гвардейска част. В Деня на народните будители отдаваме почет на просветителите, книжовниците и революционерите, изградили и съхранявали духовните ценности и националното самосъзнание на българите. Като будители най-често са споменавани имената на свети Йоан Рилски, светите брати Кирил Методий, Владислав Граматик, Неофит Бозвели, братя Миладинови, Георги Раковски, Васил Левски, Христо Ботев, Иван Вазов и други. За първ път Денят на народните будители се чества в Пловдив през 1909 година. По време на комунистическия режим празникът е отменен, но традицията на почитането му остава и през 1992 година отново започва отбелязването му.